Здравейте хора! Добре дошли в новото видео на нашия канал MTB is the best and Steph Pro Max 1. В днешното видео ще говорим за моята камера GoPro. Аз така я наричам, но е екшън камерка. Тя става за каране и ще я ползваме в бъдещите ни видеа, които ще са наистина свързани с пътеки, гори, изскокове и още една изненада, която ми дойде наскоро. Нова камера. Тя е за снимки. Ето, Nikon. Страхотна е камерата, много добре снима и снима и професионално. Преди да започнем с характеристиката на двете камери, искам да ви се извиня, че не качвахме с MTB is the best видеа цяла зима, защото не беше сезона на колелетата. И с нашето извинение ще започнем да снимаме повече видеа. Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала и да си запазите видеото, ако искате да видите характеристиката отново за този апарат и да продължавате да ни гледате. Така, започваме с малката камерка. Акасо Brave 7. Малка, компактна. Тук отдолу се отваря с ето това бутонче тук. Отваря се, вътре няма нищо. Слага се батерията. Ето така. Натискате надолу и се затваря. Ако искате да махнете батерията да се сложи, дърпате ето това. Това е зарядното, като иде с още една батерия. В случай, ако имате планувано дълго снимане. Отпред лещата се разкача и може да се почисти и да снима по-качествено. След това тук се слага отстрани SD карта, даже мога да ви я извадя да видите, че е SD и трябва да е мъничка. Тази камера е главно за снимане, когато карате или плувате или правите нещо и кога трябва да се закачи. Другото нещо хубаво е, че идва с дистанционно и като я включите отгоре, натискате дистанционното и бутона за включване на снимане е това. Тук се сменя режима на снимане с снимки или да правите видеа. Камерата е много удобна за снимане, аз съм снимал няколко видеа с тях, така че ви я препоръчвам и е много добре. Нека да преминем към по-хубавата камера. Главно нея ще използваме за снимки, защото снимам много по-професионално, пък тази ще я използваме за видеа. Така, от тук се включва и излиза ето това. Като първо, като ви излезе това, трябва да мръднете увеликоляра, за да може да снимате. Горе в кръга се настройва на какъв режим искате да снимате. Може да снимате ауто, с светкавица, без светкавица, но не знам още как с видео може да снимате. Тук може да си прегледате снимките. Тук може да зададете някои настройки, които може да са по-полезни за снимането. И от тук си избирате снимките. От тук се активира светкавицата и задавате режим ауто и само правите ето така. Излиза. Страхотна е камерата. Това беше новото видео и ще се стараем да качваме повече видеа, особено този месец, защото ще става все по-топло и по-топло. Това е от мене, аз бях Steph Pro Max и продължайте да следите нашия канал за полезни и интересни видеа. Довиждане!